Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Ивелин Йотов се интересува от разликата, която има между модерните ИРС системи, които пилотите използват, и системите КЕРС, които бяха на разположение преди 10 години. Много сериозни са тези разлики, наистина, като започнем с това, че в момента в цялата съпътстваща периферия на работата на двигателите с вътрешно горене, които са много по-малки в крайна сметка от тези, които имаше преди 10 години, има най-малко два различни компонента, които в миналото не съществуваха. Става дума за това, че се използват два мотор-генератора, които създават електрическа енергия, която се акумулира в батериите и след това се връща отново към задвижването на автомобила. Докато системата КЕРС беше само един единствен мотор-генератор, който работеше пряко свързано в пряка връзка с коляновия завал. Значи сега имаме два компонента. Единия MGUK, което е пряко свързано и напомня много на КЕРСа от преди години, и освен него на разположение е и другия компонент, MGUH, който пък е свързан с оста на турбото и на компресора. И при днешната технология всичко е много по-сложно, но много по-ефективно. В крайна сметка от въртенето на турбината също се създава ток, който се добавя в батериите. Оттам през мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия, отива също към задвижването на коляновия вал. Естествено, има и процес, при който просто се поддържат оборотите в турбото, за да няма турбодупка и така нататък, и така нататък. Докато КЕРСа беше просто един голям мотор-генератор, свързан с двигателя, и в крайна сметка добавяше значително по-малко, малко над 80 конски сили, примерно към мощността на двигателя в максимален режим, идваха от КЕРСа. Освен, докато сега са 160 на цялата ИРС система, 161 дори. Значи, това е само част от така разликите, които има. В момента потоците електрическите са много по-сложни, много по-бързо се реагира при подаването на газ или при отнемането на газ, натискането на спирачката, за да се акумулира енергията. Много по-бързо и много по-ефективно работи инвертора, който обръща правия ток, променлив ток, батерии, навънка излиза. Всичко това е на едно наистина много, много по-високо ниво. Освен това, КЕРСа тежеше в така най-добрите дни на тази система около 35 кг. Тоест, това беше едно допълнително тегло, което в крайна сметка се оказа една фатална, недостатъчно добре премислена при въвеждането на тези правила през 2009 година опция за използване от големите отбори. В същото време, примерно отборите, които не използваха КЕРС към работата на двигателя с вътрешно горене, балансираха много по-добре автомобилите си. Докато сега, значи ако КЕРС тежеше 35 кг, те започнаха с тегло около 46. В крайна сметка свалиха доста голяма част от теглото, но приблизително в момента, според правилата на ФИА, мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия, МГОК, тежи минимум 7 кг. Те са близо до този минимум. Рено преди няколко години, защото имаха много прегряване, отидоха на 10-12 кг, но сега отново са около 10 кг, мотор-генераторната група основната, а пък мотор-генераторната група, свързана с турбината, е с тегло малко над 4 кг. Минимума за този компонент е 4 кг, те ги правят някъде около 4,5-5,5, вече зависи от конструкцията, но понеже и този компонент е доста високо разположен, затова се стреми всеки един отбор да направи максимално лек този компонент. Така че разликите са много големи и, как да кажа, те в много голяма степен демонстрират огромния напредък, който има Формула 1, защото всички тези технологии, софтуер,
начини за трансформиране на енергията, много бързо, действително този път, могат вече да се използват и в серийното производство, където знаете, че навлизането на хибридните технологии, на чисто електрическото задвижване при автомобилите е абсолютна мода. Тъй, че интересни са тези развития, тези опити да се води отново цялата автомобилна индустрия от Формула 1. И до 2025 година, да речем, правилата и тези компоненти, които имаме в момента, ще бъдат запазени. И след това отново ще бъдат развити и ще бъде много интересна и каква ще е промяната спрямо самата работа на двигателите с вътрешно горене, за което примерно разказахме подробно в един от последните броеве на списанието ни. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.